Здравейте, приятели! Нека си поговорим за това дали в Украйна ще има най-накрая мир или войната ще продължи. А, и така, знаете, че има последно време доста преговори, които се водят. От една страна се водят между Съединените американски щати и Русия, от друга страна се водят между европейските сили и Съединените американски щати, европейските сили и Украйна. В общи линии има едни совалки, които се опитват да достигнат до някакво решение на проблема. За момента се очертават две опции за спиране на бойните действия. Едната опция е временно спиране. Това е временно примирие. Това е на което настояват европейските държави и отчасти може да се каже Украйна. Макар че не е за Украйна по-скоро това е някакъв вид компромис, защото за Украйна идеалният вариант в момента е да успее по един или по друг начин да въвлече европейците и най-вече американците в конфликта. Но за европейците това е много желан вариант, защото в този вариант те виждат възможност да продължат войната още много дълго време, тъй като всяко едно спиране на бойните действия им дава възможност да се мобилизират, да мобилизират икономиките си, да се превъоръжат и да наберат нови сили за продължение на войната. Това е което направиха с първото Минско споразумение, използваха го за отдъхване. Това е което направиха и с второто Минско споразумение, което сами си признаха и на практика всички страни подписали това споразумение без Русия, разбира се. Това бяха френският президент Оланд, госпожа Меркел и бившият президент на Украйна Петро Порошенко. И този вариант на европейците много им се харесва. Това е като да се боксираш в боксов матч, да докараш на практика противника си почти на върха на нокаут и тогава съдията да каже: хайде сега 3 дена почивка, за да може всички да се възстановят и тогава ще довършим матча. Нещо подобно се получава в тази ситуация. Разбира се, този вариант въобще не е желан за Русия. Русия иска да има мир, но иска да има мир, който да е дълготраен. Тоест, тя иска да се реши въпроса веднъж за винаги и за да може да се съсредоточи върху другите си проблеми, а не да протаква тази война до безкрай. Това е най-лошия вариант. Поради простата причина, че руската икономика в момента е на практика в военновременен режим и въпреки, че тя се справя много добре, тя не може да остане в такъв режим до безкрай. Също и не може всички тези мобилизирани, мъжете, които са мобилизирани, които са доброволци, не може да ги държи на фронта същото безкрай. Това са огромни ресурси и не е в никакъв интерес на Русия. Така че Русия има интерес, на практика тя има интерес в момента войната да продължи до постигането на нейните цели, т.е. на целите, които Русия си е поставила. Вече дали ще постигне тези цели сега или ще трябва да завземе още територия, за да постигне тези цели, това зависи единствено и само от украинците и европейците. В това число, разбира се, не включвам американците, тъй като американците промениха своята външнополитическа стратегия, те промениха своите приоритети и те се преориентират към себе си и към Китай. Тоест, за американците е важно да спре войната.
Даже не, това не е правилно, не се изразих правилно. Не е важно да спре войната, е важно тяхното участие във войната да спре. Ако украинците отказват и европейците отказват да се откажат от целите си, които са си поставили и искат да продължат тези бойни действия, то американците на практика казват: окей, само че без нас. Може да продължавате до когато желаете. И така, тази война на практика е възможно да бъде спряна единствено с постигането от Русия на поставените й цели. Тъй като тя за момента печели войната и тя има ресурсите и възможността да продължи тези военни действия до доста още дълго време. Както казах, това не е добре за нея, тъй като и пречи да се развива нормално, но в случай на нужда тя има тази възможност. Докато другата страна, европейците и украинците нямат тази възможност, защото те ще, как да се изразя, те ще колабират доста преди на Русия да извършат ресурсите. Тоест, може да се спори, че украинците и европейците са вече на ръба. Те бяха на ръба когато САЩ участваха в тази война, а когато сега САЩ спират своите капацитети и ресурси, които приемаха участие в войната, изключват ги един по един и оставят основно на европейски и украински ресурси, то тогава вече говорим за много по-малък капацитет. Съответно, периода, в който те могат да издържат, е кратък, не е много дълъг. Така че, предвид тези обстоятелства, можем да твърдим, че Русия има правото да изисква да търси своите цели, които тя си е поставила своите задачи. Какви са те? Те бяха обявени още на 24 февруари 2022 година от президента на Русия Владимир Путин, който ясно ги изрази. А те са именно демилитаризация на Украйна, денацификация, неутрална Украйна, никакви натовски войски в Украйна и възвръщане на пълните права на руските граждани и на рускоязичните, защото, не на руските граждани, на етническите руснаци и на рускоязичните, които живеят или живяха в Украйна и чието права бяха до голяма степен ограничени, отнети, отменени и така нататък. Така че докато не се постигнат тези цели, Русия ще продължи да воюва. Ако се замислим, всъщност ще видим, че тези цели бяха поставени от Русия още от 2014 година. И така се получава, че всяка следваща оферта, която идва от Русия, е по-тежка за Украйна. 2014 година офертата беше: просто стойте неутрални и имате цялата си държава, никой не ви закача. След Майдана, тогава вече офертата беше: стойте неутрални, променете курса си, но вече загубихте Крим заради Майдана. Постепенно загубиха и Донбас, сега вече са 4 територии. Ако продължава войната, разбира се, че тя ще завърши с много по-големи жертви за Украйна. Не говоря само като човешка сила, но говоря и като територии. Така че е в интерес на Украйна тя да приеме тези предложения възможно най-скоро и да осигури тези изисквания. Денацификация, демилитаризация, възвръщане на правата, неутралитета. Сега, според мен, войната ще продължи, защото
денацификация е много ключов момент, който ми се струва, че много хора, които си правят сметка, говоря за управници, елити, които водят преговори за край на войната, но забравят този елемент, че тази война беше възможна именно преди силното активно участие на ултранационалистите в конфликта, който започна. Говоря още ноември-декември месец 2013 година, когато се подготвяше Майдана. Самият Майдан, вече когато започнаха военните действия на източна Украйна, когато се сформулираха тези националистически батальони, когато сегашният президент Зеленски, който дойде на власт, твърдейки, че той ще спре войната, но разбира се не го направи, когато се водеше предизборна кампания, той обясняваше, че той ще направи абсолютно всичко възможно, за да спре войната, за да има мир с Русия. Даже го обясняваше това нещо на руски език в предизборната си кампания, че трябва да се спазват правата на рускоязичните граждани на Украйна и да се уважават и така нататък и така нататък. В момента, в който дойде на власт, рязко промени мнението си по въпроса. Аз смея да си мисля за себе си поне, че тази промяна беше продиктувана от именно тези елементи, които участват в политическия и военен живот на Украйна. В момента каквито и договори, примирия да бъдат сключени, докато не бъдат взети под предвид тези елементи, тези сили, не мисля, че те могат да бъдат осъществени. Защото нека си спомним, че когато бяха истанбулските споразумения, когато се водеха преговори април месец 2022 година, например, един от преговарящите от украинска страна беше намерен застрелян на улицата, буквално малко след като бяха достигнати някакви споразумения. Вече спорен е въпроса кой го е застрелял, но можем да преценим, че е бил някой, който въобще не е бил съгласен с това какви решения са били взети на място в Истанбул. Така че, според мен, за да има траен мир в Украйна, тези елементи трябва да бъдат отстранени. Въпросът е кой ще ги отстрани и по какъв начин. Зеленски няма този капацитет със сигурност, и въобще мисля, че Зеленски можем да го извадим от картинката, защото руснаците няма да подпишат каквото да било заедно с Зеленски, с участието на Зеленски, тъй като той е вече нелегитимен. А пък и американците също дават такива сигнали, че не желаят да работят по никакъв начин с Зеленски. Съответно, ще трябва да бъде някой друг. Европейците, разбира се, използват тези националистически елементи и нямат никакво желание да се лишават от този ресурс. Според мен има единствените, които имат този капацитет да се справят с тези националистически батальони. Говоря за Азов, Айдар, Кракен и така нататък, които са интегрирани, между другото. Първоначално те бяха самостоятелни елементи, силно въоръжени, с абсолютно всякакво въоръжение, което можете да си представите. След това те бяха интегрирани, тъй като бяха безконтролни, бяха интегрирани в ВСУ, в украинската армия. И хипотетично те са част от украинската армия, но на практика правят каквото те си решат. Така че капацитет да се справят с тази военна сила, която между другото не съм сигурен точно колко са като численост, но предполагам, мисля, че са десетки хиляди, няколко десетки хиляди, може би 50-60 хиляди. Тоест това си армията на една средностатистическа европейска държава. Определено надхвърлят българската армия.
Силно мотивирани, между другото, с много силни вярвания в победата и с огромен военен опит. Тоест, това не е сила за подценяване. Капацитет да се справят с тях имат руснаците и евентуално останалата част от украинската армия. Тоест, аз не мога да се представя какво трябва да се случи, но или руснаците трябва да разбият цялата украинска армия, която би трябвало да включва в този момент и националистическите батальони, или по някакъв начин, ако бъдат постигнати някакви договорености, украинската армия да се опита да ги разпусне, да ги саморазпусне по някакъв начин. Но без тези хора да бъдат отстранени от уравнението, не виждам как може да има дълготраен мир в този конфликт. Отново повтарям, Русия няма да се съгласи, според мен, разбира се, няма да се съгласи на никакви временни примирия, тъй като това на практика е капан за Русия. Идеята е, тъй като в Русия общественото мнение е, че трябва да се стигне до край, трябва да се реши този проблем и просто да се забрави за него, повече да не се връщаме към това. Ако Путин тръгне на някакви такива договорености, то тогава той рискува собствения си политически капитал, което вярвам, че няма да направи. И няма и логика в това. Аз поне не я виждам. И това би било огромна грешка за Русия. Така че конфликта ще продължи. Европа няма капацитета да го спре. Нямат ресурсите. Те си представят в момента това, на което европейците залагат, е, че ще успеят да излъжат Русия, да сключи някакво временно примирие, което ще им даде време да се превъоръжат и подготвят. Именно за това са и тези говорени за 800 милиарда превъоръжаване, за ядрени щитове, предоставени от Великата Франция и тем подобни глупости, които нямат връзка с реалността. Русия няма да седне на скамейката и да ги изчака да се съвземат. Русия ще си завърши операцията. Ще познаем, че нещата идват към решаване тогава, когато националистите бъдат по някакъв начин неутрализирани и когато видим, че на чело на Украйна застава правителство, което е приятелски настроено към Русия. Има един бивш политик, Медведчук, който избяга в Русия, който беше опозиционен, който беше затворен от Зеленски, демократа Зеленски. Руснаците най-вероятно ще се опитат да инсталират него за президент и за да могат да са сигурни, че това, което ще остане от Украйна, а то най-вероятно ще бъде в намален размер спрямо това, което Украйна контролира сега, ще бъде приятелски настроено към Русия и ще направи всичко възможно, за да не допуска никакви европейски, натовски армии, войски, миротворци, каски и така нататък на собствена територия. И ще спазва правата, ще възвърне по-скоро правата на рускоязичното население и на етническите руснаци, тъй като това са две отделни групи. Някои от тях се определят като етнически украинци, но говорят руски език, той им е основен, а някои от тях пък могат да говорят и украински език, но да се определят като етнически руснаци. Тоест вариантите са много, но това не е едно и също нещо. Това са различни неща. Така, войната според мен ще продължи. Аз се надявам да свърши възможно най-скоро, но защото тази война рискува да въвлече, да се разгърне многократно и да въвлече дори и България, да въвлече дори и нас. Затова нейното приключване е желано, но временно примирие всъщност е по-скоро опасно за нас като българи.
защото това ще означава, че ще започнат да ни подготвят, тъй като украинците вече дори и след година-две, да речем, няма да си възвърнат толкова бързо капацитета на жива сила. Така че ще започнат да подготвят други държави, които да заемат тяхното място. И това е за днеска. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи. Бъдете живи и здрави. Чао, чао!